Преди да почне клипа обаче ще ви кажа как може да си спечелите силикони около 50-60 броя на стойност над 1000 лева. Отивате в Fishing Zone групата във Facebook. Там отдолу под поста коментирате отдолу със снимка с хванат продукт на Fish, PowerTail или изобщо някой от гамата на Fish. И така може да сте един от тези, които ще спечелят тези силикони. Тях няма откъде да ги купите, дори аз нямам такъв. Ето от тези силикони лимитирани цветове. Пожелавам ви успех, поне 50-60 човека от вас ще спечелят със сигурност. Айде сега да гледаме панчака. Много си отхлабил аванс. Избягахме дебелата бърза. Много си отхлабил аванса. Така ли катре? Финната настройка. След като тествах бах от тресла на море с 20 грама, дали мята, пробвах го и с чапаре. Доста добре се държи и с голямо лово. Сега дойде ред да го пробваме и за костури. След това минава и за штуки. Аз взех акцията 1-10, която наистина си станал като универсална. Ей, това много яко върви, бе. Дани лови с силикончетата за костур от SG Boxer, дето са 20 лева, 20 силикона с G глави. И казва, че това му е една от най-успешните примамки за момента. Пък са ефтини, те нямат и левчети, ама идват много на тънк. Те сега да видим дали ще успеем да хванем някои от митичните панчаревски костури, които казват, че има огромни костури. Хващали сме, но много рядко се случва да се хване някой наистина голяма топалка. Се надяваме тази вечер да успеем да извадим един. Айде, бат Дани закова първия и тоя буц. Браво да му. Топалка ли е? Я. Майко, тоя за кеп. Ох, как е сгарал. Опа, фотката. И тоя хубав, бе, браво. Не вярвах, че ще хванеме голям костур тук, ама и на. Ей, стой. Ама се е хванал добре, бе. Да, целият всичко е вътре. Чакай да не ни избяга. На какво ти удари? Канибалчето бялото. На канибалчето това отсета ли, бе? Да, бе. Аз много го обичам. Аз слагам в миксирането. Е, па това бая хубаво. Трътка. Да, ето ще тръкна. Чакай. Канибалчето с тия глави, които са си в това, 2,5 да, грама. Да, 2,5. Браво, бе. Аз други не слагам. Кво ти е? Бани го е така с цела ръка. Избяга дебелата бърта. Айде, взимам и аз лайта и ги почвам. На бялото канибалче от SG Boxa. Да, не ги подцепи. А то даже е по-ню-ню. Ей, ние големия не измерихме това на фона какито. Какито. Его майстора на костурите направим с къса шорт. Ма те фишовете по принцип много не работят и не знам. Паря ги кът риби, гледай какво става. И тоя мощен бе, баддака тоя добър. Тоя тластак. Ох, тоя добър, тоя добър. Опа! Кришчен, той е яло гледай къв. Как взима дебелака човек на пропадането ме за? Той е една снимка ти направи. Страшен дебелак е. Та е хубава. Костурче. На Fish двойка. На двойка ли служим? За штук? О, на розето. Ева.
Я сега, Дани, кажи къв ти е такъма, че ти имаш успех, а аз нямах пипане. Кажи. Въдицата, каква е? Микрогеймър, кът на бат Миленко. Каква е акцията? До 12 грама. До 12? То колко? Едно 12 или те са само до 12? Не, те си мисля, че... Троли. От 0 до 12. Да. Е, от такива костури до етики. Да, тя си усеща тая. Много. А макарата? Е, макарата... 2020. Я. Тръгна да пада чантата. От зрънчо. Да знаеш. Чай да видим тая макара от зрънчо. Това е новия Twin Power 2020 година, нали? Да. Аз за първи път го виждам на живо този човек. Ама я знам тук не беше в колелото. Виж колелото, сега ще вземем, дай да го зададем на сенката да го разгови. Иначе на визия е много добра тази макара. Е, аз това ме привлечен, защото има яка визия. Помежду другото, докато бяхме в Дания, докато ми показа новия Twin Power, който е 2020 година, и като го въртнах, въртеше адски мазно, викам това върти като стелата и само ми подаде стелата от 2018 и... Познайте дали върти Twin Power като стелата, върти на друг път. Ако въртиш само едната, двете като ги въртнеш една след друга, разликата е огромна. Костурите спряха силно, защото задуха вятъра и сега ще ходим да пробваме щуклета малко. На повърхностни примамки да видим дали ще излезе някое. Вече се стъмни, налазиха ни и комари. Да видим какво ще се получи тук. Но сутрин е по-добре. Сутрин е по-добре. В принцип, не е много работа днес. Бяхме, че подгони хора, само и метнах и след това веднага кръг и атакува малкото дедфолти. Ама ще сменям с голям да не ми го изядат това. Ей от това малко вампирче. Ето и на мен ми удря и пак на вратачки на примамката. Абе, гад с малка. Крокодилче, мене ми дръпна един път дедфолта и единия път скочи зад него половин метър нагоре. Атлетично. Моя штуките са малки, обаче като са атлетични правят голям кеф, голям кеф. Е, тук осветяват, ние сме част от Панчаревската опера. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да натиснете subscribe бутона, да се абонирате, кликнете долу в линка, разгледайте сайта Twitch Fishing и не затваряйте YouTube, защото току-що продължаваме още втори рунд, само да стане светло. Здравейте, твичери! Намираме се на Панчарел, сега ще ловим пастърви и щуки. Ола, какво става? Ти си запазил ферибота ли? Да, здрасти. Тук малко здрасти. Не са се виждали отдавна сте. Тук малко ще ни е тесничко. Какво прави? Това е положението. Никой дойдохме. Добре, че си ти да ни избуташ. Това не е нужда от мотор. Тече, всичко тече, времето няма бряг и не влече, няма как. Сандо, има ли ги, бе? Здравки, бай Сандо. То е Шон, още не сме хвърлили и той закова един. Отиде. На какво бе? На розето ли? На розето, да. С 4-5 грама глава. Аз после ще ви го върна на штуките. Тък му си викам, сега ще си мятам за штука и докато не фане, да няма да метна за костур. И той Шон ги натуп. Не знам, аз ловя на чипо един месец и се чудя как това ще се... Пак ли бе? Ай, откачи се. Това ако е риба ли е? А? Риба ли беше? Беше. Ето го. Какво правите, момчета?
Митко. Ай! Баба. Давай тук да го видим. Браво! Ай! И Дани! Дани, риба ли? Не ме стресирай. Браво, браво. И за сега най-малкия най-много ги пука. Ама все малко. Ай, значи докато не ковнете два едновременно, да знам, че пасажа е тука. Почвам штуки. Ей, его то! Леко, то го искам фотката, момчета. Това не съм го изсънувал. Его. Сега че те снимаме, няма стъпки. Стой мирен. Ивчо, вкарай го, вкарай го. Ей! Айде, предай нататък. Я се чуди откъде Дани е толкова. Първия големец за... Я го покажи на камерата. Его. Първия големец, още не сме започнали. Тука се наежи. Майко, йо. Иво штуките за сега 0 на 0. Обаче костурите почнаха едряци да излизат. Не, не, дай го, дай го, дай го, дай го, дай го. Ела, башчо. Пикни, пикни малко се омажи. Да фанеш ти така. Малко закъсна. То е... Супер тупалка е, брат. Айде да го пускаме и сега и Шон да фане 1.40. Чакай, че тук. Абе, сега фащаш една 40-ка. Дани, за какво те е довел тук? Опа, аз търса штуки, Бългата Дани костури, обаче... По-зверско приятно. Ама аз видях как... Аз си опанах рибата, тръгна аванса. Хирургически. И... Дани, колкото и да бягаш от штуките, те те намират. Дани е Саша от мъста за теб. Я усетих. Да и... Аз си да е закачка. Изяде. Паткови удари. Па за вас не знам. Штука ли е? Штука ли е? Не бе, штукендър че трябва да е. А, не, костур. Абе! Абе, ти какво, аз за какво мятам, то какво идва. Е, защо ги няма долу? На самито. Абе, аз не исках да виждам, ама е, видех. Мятам си аз за бебе штуки и гледам яка атака отзад. Скочи и викам, опа, хванах, ще гледам, а като спря да мърда, разбрах, че е костурче. Ма колко са хубави тя. Да бе, много са красиви. Я да видим колко е голям. Айде, дай го видим. Аз хванах най-големия костур. Да. Я го откачи, бе. Шон, Шон, я го откачи. Е, тук. Де. На Севиджа. Аз стига, а. 25 цан. Е тук, 25. Да бе, аз Дани фанах. Е тук, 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 виж, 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 виж. Куката бе. Да, куката, че, че е накосан. Дани, я брат ми ръката. Я, Дани, я вие. 25-ичка ли? Да. Супер, супер, акуратно. Това що зумва така бе? Не знам бе, човек, дал си му нещо. Дал съм аз. Дани, засече ли? Аз видях, че там разгони първият път. Минах с нещо друго, не искам, викам, че я метна това. То затова ги няма костурите, момчета. Штуките са ги натиснали. Знаеш кога кълвът, бе? Сутринта. Ама дойдоха штуките и преебаха работа. Бластра на мети, чуй. Дай го насам после да го видя. Я дай. Дани, ще го поедеш, пъдиш. Дай, предай нататък. Предай нататък. Да, аз ще си го фана. Тук аз съм отдел релиз. Е, от тази страна, мете. Штука ли беше? Да. Штука ли? Да. Заради това ги не е костурите, Дани. Това беше голямо. И тебе ли ти прегриза? Аз се познах. Добре, бе, гад демет, аз ги търся штуките, вие ги ловите на 3 см силикони. Това беше голямо много. Чух по аванс. От штуки. Аз ни един. Аз не искам да го. Штуката, човек. Батко, дай на мене да ми израп, аз поне съм с 0.40. Искаш ли канибали, Мишо? Да, Дани ми е дал тук някакъв него. Хвана ли бе? Аз го гледам тук, че дърпа някакво водораса.
Нов рекорд. Нов рекорд. Моля те. Щупи ли си рекорда? Щупи си много те. Сака рецо ли ти оранжа? Е, така си чупих въдица. Аз не вярвах в него. Това ми е любимия фиш. Айде, мерни го, е. Ти го изкарай, тогава разбра, я да видим. Чупиш ли? Чупиш ли? Май минаваш 20-ката. Нали 20-ка ти беше? И 20-ка не. Още по-малко. Ама това... Майко, какъв стои. Това за мен е много голямо. Не, бе, не ще да стои. Не ще да стои. То не, бе, то е, не е фотогеничен. Я? Yeah. О, 23. 23 см. Браво! Чупи рекорд! Благодаря. Айде. Прега, това не мога. Ще ме водиш за шарани следващия. Е, това на което им кълве най-много е този сет, дето го слагам във всички миксирани кутии. Примерно струва колко, към 18-20 лева, вътре има 20 парчета силикони. И то е всъщност, Иво, ти си взел от първите бокса, още покрай Коледа и Нова година. Точно за Коледа беше, да. За Коледа, нали? Да, за Коледа. И още си лови с тях. Ако искате, стане година. Ако искате от мен да си купите, 40 лева. Ама им баеш. Добре, бе, на мен шо не ми удрят щуки, бе. Айде, сега тук сега ще пробваме щуките по тъмно, хора. Е, сега гледай, какво става. Туп. Ляво, дясно, ляво, дясно. Да, обаче е така ще направим. Гледай, Шон. Гледай, какво става. Тук е... Ето я щуката. Видя ли? Е това. Е тия... Виж ли го този двойния въртел? Е така, само щуката го прави това. Формата на тялото ли? Да. Като се извие на осмица и е този двойния въртел на щуката. Не се разтреперевайте, момчета. Убиваме ги. Те ще има два пигитка. Тук си супер. Не, аз съм го заглушил. Не бе, трагна. Трагна, обаче се закачи водорасло и се отказа. Чакайте да не ви таковам. А, е са. Видях. Ще ни го вълка да фарам. Не бе. Въпросът е да мога да метна до там. Аз си видях къде е там, но ми беше далеч. Я да заметвам на това лок. То не си взема. Не бягай от късмета си, Дани. И докато правим това видео, Крис, извади щука. Я покажи щуката, бе. Ето го и щуклето. А този анонсмент е, че лайма вече е наличен. Този цвят, който го направихме заедно с японците. Ако не сте гледали клипа, ще го оставя долу в коментарите. Има го вече наличен на сайта Twitch Fishing, както и джендерския го има наличен и цвят пър. Отделно има и още нещо интересно, което искам да ви покажа. BG цвета за балканската пастърва на Troll Tuna. Това са най-търсените воблери в момента в България. Може да ги поръчате от сайта на Twitch Fishing. Плюс още 5-6 цвята метеор, които може да разгледате на сайта. Тук няма ви ги показвам всички. Пичове, сега слагаме един лайм, който ще го скрием в лодката на Панчарево и който го намери за него си. Сега даката ще го скрие, аре дака. Сега виждате, ви забележете цвета на лодката и търсете. Ето го греблото, аре дака. Така, който го намери за него си. Ако ви кефат такива игри, пишете дали я криеме на още места, още подобни примамки и вие да ги търсите. Напечелившия честит. Ето сега ще ви покажем малко жокер, как изглежда лодката. Трябва да я наемете, да я намерите на Панчарево и да вземете воблера. Това се изисква от вас. Ако някой ви е изпреварил и не сте успели да си вземете лайма, може да го намерите на twitchfishing.com, все още има наличност. Нямам представа до кога. И не забравяйте да се абонирате за канала, ако това видео ви кефи. И няколко лайка ударете. Айде!